Здравейте, скъпи зрители! Започва предаването «Добрите идеи за нашия дом». При миналата ни среща видяхте един чудесен вариант за подреждане на двора, а именно той да бъде превърнат в красива цветна градина. Разбира се, има и други възможности. Някои хора, например, предпочитат да използват дворното място, за да си засадят овощни дръвчета или зеленчуци. Много е хубаво също и когато в един двор се съчетават цветна градина, овощна и зеленчукова градина. Предлагам да разгледаме един от тези красиви и добре поддържани дворове. Отиваме на гости у един наш съгражданин, който е подредил двора си много функционално и естетично. Нашия домакин в момента е пенсионер, но е работил дълги години като международен шофьор, пътувал е много по света, но истински обича дома си и с много старание се грижи за всяко кътче от своя двор. Той е трудолюбив, скромен и инициативен. Сега ще ви го представим. Добър ден! Добър. Уважаеми зрители, представям ви нашия съгражданин, господин Стоян Петров. Господин Петров, ние сме тук във връзка с вашия двор, който е много добре подреден и хубаво изглежда, но не може да ни направи впечатление хубавата къща. Може ли да ни разкажете с няколко думи каква беше преди? Виждаме, че е ремонтирана. Как успяхте? Ми как успех? С основното повече желание, наблюдение, най-вече желание човека, ако има за нещо, ще го постигне. Ще може ли да ни покажете снимка на къщата как е изглеждала преди, за да могат нашите зрители да сравнят с сегашния й вид? Добре, елате. Изглеждала къщата преди ремонта. А това е новата фасада на къщата. Виждате разликата. Наистина човек трябва да има добри идеи и амбиция, за да постигне такова нещо. Несъмнено, къщата прави впечатление, дори като минава човек по улицата, но не е само тя, и двора с красивите рози също се забелязват от хората, минаващи по улицата. Изискват ли цветята специални грижи? Грижите ли се по някакъв особен начин за тези рози? Не, специални грижи не. Пролета ги режа. Райграс, тук зелената, също има машинката, си го косим, поддържам. Най-специални не. Повече обръщам внимание за резидба, за напояване и така нататък, за отзад дървета имам. Но и за тука също отделям внимание. Райграса в много случаи плаща много вода, обаче гледам да ми е приятно. Да... Значи специалното ви внимание е насочено към овощната градина. Овощна имам и даже и зеленчуква отзад. Ще ни заведете ли там да разгледаме? Ще ви заведа. Тази ябълка, какъв сорт е и как се грижите за нея? Виждам, че има много плодове. Ябълката е овча муцуна. Тя имаше много повече, но мина град 6 август и очука повече, не очука от 80, даже не е пресилено и 90%. Просто ги махнах и сега има все още наранени. Грижите... Резидба, агроном, аз чета, интересувам се, гледам други, кой какво е постигнал успех, аз дали мога и аз като него да направя. И в такъв дух, иначе... Виждам, че са подпрени клончетата. Това за да не се скършат от многото плодове ли? Да. Сега. Това е, да, плода, но аз даже съм замислял, това е първобитна работа ли да го нарека, какво ли е, много старовемско, и тия дървета не са най-практични за мен, не за мен,
а изобщо не са практични, понеже дърво жули и наранява клоновете на ябълката или на което и ще да растение, го наранява и това е... не е благоприятно, не е добро за растението, може да изсъхне и колко рани се и така нататък. Затова аз съм замислил, но го няма на магазина, някакви пластмасови тръби, които да се подпират и горе, дето в дървото да бъде пластмасова, пластмаса или някакъв друг вид материя, която да не наранява. Това е вания. Изкара нови леторасли, защото града очука старата шума. Летораслите и сега изби много. Тя имаше много повече плод и тая също. И родила сега за първа година, така да се кажа, тая трета или четвърта година, най-много от която съм е насадил. Имаше повече, но града нанесе тази щета. Всяка година ли ражда? О, всяка и даже тук населението е знае, това е нашески сорт, не знам. Обаче всяка година за нея няма лоша година, добро и с дълъг срок на годност има. До пролета, до май месец и затова и насадих. Знам, че имате тук едни много едри ябълки. Какъв сорт бяха, да ни покажете и това дръвче? Добре, ще отиме да го видим, да. На колко години е това дръвче и какъв сорт? Не съм виждала такива ябълки. Това е на малко години, но за разлика от другите ми дървета, върви много хубаво. Дали почва му понесе, дали тук вода от гаража тече, какво, що, торове, какво му тако. И ражда много хубаво и тая година също от града пострада, даже и изобщо малко родива, но града е птенгуш. Но какъв сорт е, не мога да кажа точно, Агроном ми го дал за едно. Той излезе на друго, не е бас зимно. Другия агроном съм питал, викат тоя сорт, он е, и аз като не разбирам, но е много хубаво, много и защо... А колко тежки, колко големи стават ябълките? О, ябълките стават, след като ги понеса на пазара, хората ме спират по главната улица и така нататък и се възхищават от тях. И па не по-малко, не, има и по-малко, разбира си, 230 грама, има и 400 грама. 400 грама една ябълка? О, има 400 и няколко грама, показвал съм там на приятели и така нататък. А имате ли някакъв зимен сорт ябълки, така че градината да изглежда свежа и през есенно-зимния сезон и да имаме цяла зима плодове? Някаква добра идея за нашите зрители? Имам. Това е Грини Смит, австралийския сорт, който държи до пролета. До пролета равностоя на еванията, превъзхожда го с качествата, вкусовите качества. По-едри стават, даже ставаха от тех по половин килограм. Без да преувеличавам, 500 и няколко грама, не ви казах, и за она, и за тая давах на Илия Василев, на други приятели. 550 грама ли беше и 80, над половин килограм ябълка. Дали напояването е сорта. Но, между другото, за да стана добри, освен грижите, и това не е маловажно, че свален част от плода, за да може другия плод, който остане, сока да отиде на него. И като някой се страхува, че по този начин, като останат малко, по-малко килограми, не е верно. Напротив, килограмите са същи, даже може и повече, но по-сочни, по-хубави и даже дървото залага и за следваща година. А докато ако не махне от плода, тя на година и някой се чуди, защо тая година му родило, следваща не ражда. Защо то се претовари дървото, вземе сока, така че трябва да се сваля, за да станат хубави. Свален, прави си труд, взема стълба, катера се горе, но става след това пък морално удовлетворен, материално също не е маловажно, че се взима доходи. Опитвам се да съчетая какви ли не максими от живота, но полезното с приятното. Съчетавам труда. Труда той ми се отплаща, което не е маловажно. И... Като казахте полезното с приятното, виждаме тук в двора има и кътче за отдих. Направили сте си една импровизирана беседка. Вие имате такъв голям двор и въпреки това го поддържате добре подреден, винаги изглежда добре и хубаво почистен. Какво ще посъветвате нашите зрители, които също имат такива големи дворове? Как да си разпределят растенията? Могат ли да си направят такива местенца за отдих, за почивка?
Някаква такава интересна идея да им дадете? И вие как се справяте тук с вашия двор? Точна идея нямам. Тук всеки според неговите виждане и така нататък, за всеки индивидуално, всеки си има различни виждания от този живот и така нататък, но най-важното е едно от важните работи, нищо ново няма да кажа и абсолютно ново, така да кажа, както казвам пак някакво път повтаряме и също, но трябва да е последователен човек. И дето една поговорка казва така, успехите се постигат не с бързане, емоционално, а с неспиране. Последователен човек, даже и да сгреши, да направи нещо, амбициозен, това не му харесва, пак и пак и пак и ще направи нещо, ако иска. Ако не иска, малодушен, той на първия раз и ей, не става нищо от мен и така нататък. Човек не трябва да се отказва. Просто до постигане успеха, така да се каже. Последни сили, ако трябва да и пак да постигна. Аз виждам тук едно интересно решение. Това е импровизирана беседка, обаче няма сенник, а вместо сенник какво сте посадили? Това е асма и? Лозишки, даже съм сложил едни тикви гадулки отгоре да покрива така, да не е празно, защото те са млади, а и плюс това и града отчука асмата. Даже им едни идеи да разширим това нещо, да направим. Дето казахте вие тази дума импровизирано, по-хубаво, по-така. Абе, стремеж е една морална храна. Виждам, че има и градински лампи, значи за големите дворове е хубаво да има и осветление. Вие сте си сложили, гледам, лампи. Трудно ли беше? Как си го направихте? Трудно. Нема трудно, защото това е толкова лесно. Отидох на строителната организация, още беше при 10-15 години, при повече може би, ще ги видях тия инфлота, някакви такива лампи. Направихме впечатление, че светят хубаво. Отидох, купи ги от строителната организация, монтира си, вече ако си пуснем тук и става приятно. Да, поставил съм си за цел доход да има и то не голем. Защото едно дърво може да ти роди и 10 кг, и 20, 50, и 100, а може да го изтискаш и 400-500, което не преувеличавам, имам кайсия. Една доча шмата тук, която ражда над 400 кг. Над 400. Едно дръвче само. Едно дръвче си листенка, се казва. Нашия сорт, не унгарка, не кишиневка, не молдовка и така нататък. Наша си листенка. Значи тайната е правилно да се грижим за растенията. Да. Даже самия агроном Попов се възхищава от моите ябълки. Занесох един път в неговия дом Грени Смит. И той видя, че Авен и вика, тая е много хубава, моите осадите не става. Това са негови думи. Това е Андрей Попов. Уважаеми зрители, вие сте го виждали на екрана на Лом Кабел. Господин Андрей Попов водеше предаването Стопанин. Той ме познава. Само не да му кажете, он е Брунчин. Той идва в моя дом и е гледал, даже аз се интересувам. Не само Андрей Попов, има там един друг агроном Емил, дето ги реже и така. Интересува се, гледам. Значи човек интересува и иска ли постига. Тези ябълки до кой месец, до кога остават на дървото? Така до късна есен ли има плод на това дърво? Не. Аз имам литература, брошурка, даже от Пловдив. От института от Пловдив. И пише кои сортове кога се берат. Тая Джонатан е дават от 20 до 30 септември. Още съм от Суна Белфлора. Има Грени Смит, дето ви казах, тя пък се бере чак края на октомври. А как трябва да се съхраняват плодовете вече откъснати, така че да ги запазим за по-дълго време? Зимата да си имаме ябълки. Да. Това се знае, човек пак да се интересува, но ще го кажем, никаква тайна, нищо ново под слънцето, какво викаха. Така че съхранява се колко може по-ниска. Ама тая ниска температура, да го разбират, 3-4 градуса до 5-6, както в хладилника. Има тогава много дълъг живот. И влажност на въздуха също е не е от маловажен фактор, който ни влияе. Влажност, даже вода, нещо, съдове или доле пода, нещо, ако е
позволява да се напръсква, да има изпарение, да не се спаружа от ябълките, значи влажност на въздуха и колко може по-ниска температура. И да се преглежда от време на време на 10-15 дена, да нема някаква заразена в касетка и така нататък. Но ниска температура, това е. А, например, в мазе може да се съхраняват добре? Може, може. Мазе, ама това мазе, ако има проветряване, по-хубаво. И да се преглежда. Може, но аз ви казах температурата, ама тази температура, тук даже ниска, някой да не ме разбира, ниска на минус да се опитва. 4-5 градуса, аз съм работил такава работа в международни и са накарали температура да возим на домати от Албания и тако. 4 градуса, 4-6 засекалата на мета и не дава да мърда нагоре, надоле. Просто това не му дава възможност нито да се развива повече, нито да гни и така нататък. Температурата е основният фактор. На топло, като ги държи човек, нищо не става. Като сме вече в зеленчуковата градина, каква полезна идея можете да дадете на нашите зрители? Кое къде да се насади и как е най-добре, за да има резултат? Резултата е... Аз съм земеделски син и от баща ми още ми е направил впечатление, даже и от други хора, но от баща ми най-вече. Сменява една година, даже и от старите хора, така да се каже, една година сади пшеница, друга година сервис. Сменява местата, защото различните видове растения изискат различни видове смущата на хранителни вещества и така нататък за тих си. Така че ги сменявам и те ми се отплащат. Повече труд е да изместим коловете за домати, за товати, за онавати, натуряването, но обязателно, задължително е да се сменява почвата. Тая година, освен слънчевото, да има ветвенка и така нататък, но и да се сменяват местата. Година-две най-много турове, но ако се смени и ефектът е много по-голем. Тук зеле имам домати, даже най-много на домати, тек съм болен на тако, защото по-дълго време се едат и са полезни и така нататък. Но година, две, три най-много сменявам местото, изложил съм, направил съм колове, железни, пръчки, просто всичко, те също ми се отплащат. Не... Но местото да се смени, местото. Стоянието се спазва, разстоянието, защото ако насадиш гъсто не става. Редко също пъти губиш, ощетен си. Така че... Трябва всичко да се прецени много внимателно. Много, много, много. Трябва да си наблюдателен. Да, даже се не труда най-много. Повече като ли ще гледам, той такова и интересува. И от опит. Да, и от опит, и от четене, и така нататък. Да, опит, да, опит. Да ни покажете сега и тиквите за зимния сезон. Е хубаво човек да си има тикви. Тиквите, градушката, ама толкова бръка тая работа, че аз съм имал тук да не пресила нещата, но може би 700 па и тон тикви, 700 кг, даже тон, по 100 тикви изкарвах, 100 и неколко, но тая година ги очук, има някакви малки, тия гадулките станаха сега след градушката, станаха. Кои са най-издържливите сортове, така? Които може да се препоръчат на хората, така, които повече време да издържат и зимата, да могат да се запазят по-дълго време. Белите тикви, доколкото знам, нали, не съм агроном учил сега, да не станем смешни, да кажем някоя приказка, която не е уместна. Не, но... ние просто черпим опит от вас. Да, но нали, агроном учил и така, но белата, доколкото знам и агрономите го казват, чул съм и от родителите, Белите, дето и те за тикви си правят. А има и едни гадулки, също хубави. Ама тия гадулките... Вие имате ли да ги снимаме? Имам гадулките. Те даже по-биле полезни, но по-къс срок на годност имат. Те около нова година, докато белите се карат по-дълго. Но тия гадулките също са рентабилни, могат и родат. А много труд ли изисква грижата по този голям двор? С толкова много най-разнообразни насъждения и цветя, и зеленчуци, и отвошни дръвчета? Не, действително някои хора, като гледат така и се поддържат горе-горе на някакво ниво, мислят, че много труд изисква. Не, подредили се и човек, който е последователен, не, даже малко и плюс това, труда е само летото.
никой да не се заблуждава. И то е поетапно. Сега озрело домата, после кайсията, после ябълката. И просто има време за разтоварване. Не е чак толкова много някой. Но днеска направиш едното, утре имам и бая време за разтоварване. Даже тук имам едни пейси, служил съм си и до напред, така да ме не убиват, като си легнем. Така че има време и за почивка, има време даже и за разходка, и стоката да се пласирам. Има. Не е толкова убийствено някой, ако мисли, че непрекъснато трябва да работиш като откачане, какъв ли е. Не е истина. Малко труд и това. Значи най-важното е човек да прави всичко с желание, да поддържа дома си и двора си с много желание и любов и грижа към растенията. Надяваме се и в днешното ни предаване да сте успели да откриете за себе си някои добри идеи. Благодарим на господин Стоян Петров за това, че беше днес наш домакин и че ни представи своята градина. От нас довиждане, гледайте ни отново в събота от 19 часа.